Husqvarna T300 25-та година Heritage Edition. Ето тук още една бройка. Абсолютно същия мотор. Каква е разликата с обикновения? Рамката е бяла, цвета на пластмасите и то това е. В Прото има разни предпазители добавени, но пак няма нищо особено. Ето какво идва към мотора. Пластмаса за номера, който така или иначе не се използва. Пластмасова тава, оригиналната. Мигачи и тя ги свърляме. Който ги иска ги подарявам. Гайдата стоковата. В момента е с тази, която е за еко простотиите. С катализатор. И още едно кашонче са дали към него. Няма да видим какво има. Лопатките за кормилото. Пластмаса за филтъра, тъй като той идва с запушената. Отново за еко глупостите. Копче за режими. Пластмасите за рамката. Монтажите за лопатките. Гъба за кормило ProTaper. Много яка. И тук вече огледала, мигачи и така нататък. Лепенки, които са много яки. Husqvarna и VP. Няма да ги лепа на VP. Веднага слагаме каябата. Доколкото знам, от 24-та са сменили шарнира, вилката, като се сложи по-малък пиньон отпред. Започва да търка плъзгача с шарнира. Който има 24-та година, трябва да провери шарнира. Няма отпред болтове, само отзад е, брат. Така влиза. Добре, бе, ти си супер. Лепилце май. Гоги, ще подеш ли лепилото? Това е лепилото. Чекай. Ай си. Колегата обича да лепи всичко. Като му залепне ръката на гъста, става страшно. Къде ти си? Обича да си огрява. Да. Най-вече му залепва ръката на гъста. Не знам дали сте гледали негови изпълнения. Така, доста са интересни. Даже от Brembo по принцип се опитват да създадат някаква помпа за съединител, която да може да издържа на подобен тип натоварвания. Но за момента всички опити се провалят. Удар. Абе, вие колко надолу слиза човек. Така ти се струва. Така ти се струва. Геометрията на мотора няма нищо общо с КТМ, само да ти кажа. Добре, ти лочите? Това всичко от тавата ли е? Да. Не бе. Enduro Lawyer. Enduro Lawyer buying things on Temu. Мене не ми трябва нищо за мотор. Аз си купих маска за телефона. С магнетче позади. О, как е те пусне онлайн? Колегата блъска. Не мога да проверя навътре. Да не трябва по-късия болт да е, брато. Не може въобще да стигне до резбата. Защо? Нещо под наклон. Трябва финно, не дей се, не. Hi. Hello. Who are you? My name is Lawyer. Enduro Lawyer? No, just Lawyer. Enduro does not pay. When Enduro pay, then Enduro Lawyer. Now just Lawyer. Окей. Къде? Ало? Отпред ли? Да. Ето имам постоянна шумка. Пак се е много яко. Кой? Да.
Много хора ще ме питат какво ще сменям по мотора и какво ще слагам. Първото нещо, което ще направя е да си сложа каябата от КТМ с тройниците. Махам стоковата. Второто нещо, което ще сложа е глава TSP с софтуер на TSP. Задължително. Това са едни от най-важните неща. Ще поръчаме и каяба заден амортисьор. Ми е много интересно отзад как ще е с каяба. Предпазители ще сложа на шарнира, на вилката. На радиаторите ще сложа също. Капака на съединителя ще го сменя с по-здрав капак на Reclus. Също така той хваща повече масло, може би с 200 мл повече и не загрява толкова съединителя. Във времето ще сменя гайдата с задното гърне. Задно гърне с гайда Крапович. Перка също трябва да сложа, тъй като няма. Мотора идва само с предпазна тава. Пиньоните стоково излизат 14 на 45. Повечето клиенти избраха 13 на 48. Може би ще пробвам и аз тази комбинация. Гард на предния диск и на задния ще сложа също. На гайдата няма да слагам. Кълъфа ще го сменя с силиконов кълъф на Land Gripper. Оригиналния много се хлъзга. Може би държи 3-4 карания и след това се износва и почва да се парзаля. Степенките ще ги сменя с титаниеви. Може би на марката Raptor или пък на Exlip. Това ще го преценя. Помпата на съединителя оригинално е 10 мм. Слагам веднага 9 мм, е доста по-мека. Даже тази чисто нова е доста твърда. Предпазителите на рамката слагам на сервис, тъй като е по-мека пластмасата тук и не се парзаля, държи по-хубаво бутуша. Оригиналните са твърда пластмаса. Предпазител също трябва да сложа и на клапите и на TPS-а. Ще да забравя. Като цяло има доста игра по него. Ще се забавляваме. Но не ми се вкарва в гората, като гледам толкова лъскав. Но ако знае какво го чака, ще слуша. Много се радвам, че от Husqvarna са сменили апаратите с Brembo на 24-та година Husqvarna с Bractec. Ето, на баща ми е Husqvarna-та. Как се чупи задния апарат Bractec. Мотора като тръгне назад и като натиснете спирачка, директно се късат ушите на съпорта. На чисто нов мотор на 10 часа. И съответно сложихме Brembo, но сменихме и маркучо. Бях забравил, че мотора идва с плътната пластмаса за филтъра. Ето я. Много хора се чудят защо мотора не върви стоков, докато навият пластмасата. Е, тук в кашона е. Ето е правилната. Да знаете, сваляте си филтъра и си слагате тази. Махате всичко това заедно с тези мизерии. Забравих да спомена, че са променили рамката от 24-та. На 25-та е по-гъвкава. Flexible, както те го наричат. Сега забелязах колко е малко казанчето за маслото. Отгоре идва и тук още едно малко резервуарче. Но като цяло е доста по-малко от на 23-та. Време е да сложим перката. Интересно защо са направили дупката толкова малка. И се става гадна капачка. Перка спал. Тук вече в комплекта има само перка и стойка. Без датчик, като на TPI. Включвате в буксата и започва сама да дава информация на компютъра. Сложих перката. Заспа перфектно. И също така предпазителите за радиатора от КТМ на марката Enduro Engineering пасват перфектно на радиатора и са много лесни за монтаж. Доста от клиентите са доволни и искат да си купят за новия мотор, но за съжаление няма. На шарнира ще слагам на марката Polysport, вече на 24-та.
захваща се за един болт на водача. От дясната страна се захваща за водача на маркуча, за задната спирачка. И не позволява да изпадне. Ето ги как пасват. Ето тук на болта за водача. И ето тук се хваща със свинска опашка. Няма на къде да мърдат. Ето и от дясната страна. Отново със свинска опашка. И тук с планка, която се лови за болта на водача за маркуча, за да може да се хване този болт. В казанчето карам само с Ипон Самурай и на 25-та ще продължа да наливам само Ипон. По-долу в описанието ще оставя линк към всички продукти, които слагам на мотора. Ако имате интерес, можете да ми пишете и на лично. Първи тест на Volkswagen-та. Брат ми е с мене. Така тема. Обаче много леко се усеща с вътрешни гуми. Като сложим мусовете, става много по-тромав. Иначе се усеща много удобен мотора. Степенките осезаемо са по-надолу. Стойката е много удобна. Все още не съм сменил пиньоните. Стоково са си 45 на 14. Мисля да сложа 13 на 48 или на 49. Отиваме към стената. Някой се бие там. Сега ще видим кой е. Ама аз с Volkswagen-та ще дойде много от първото каране. По-добре вече. Ей, КТМ-чето колко хубаво си върви. Сега докато му свикна на Volkswagen-та. Малей, как се засилва. Сега беше добре. Новото 272 пристига! Браво! Браво, бе! Браво! Така. Браво! Перката работи. Всичко е точно. 45 на 14. Не е крайно зле. Може би трябва съвсем леко по-къси да стана скорост. 13-48. Моторът действително е много отзивчив. Втора, както няма сила, така му подаваш и той тръгва. Като четиритаков мотор. Както си го казаха. Много е силен в от ниските към средните обороти. Което при TPI стоков го нямаше въобще.